си реши да го прави момиче. Ще го сложим грим, парфюм, диадема, ще го вържа. И ще правим слей, и ще правим такова. Ще смахна козметиката. Ще правим скинкер. И ще бъдеш моята... Аз си правя нова най-добър приятел. Само малко и дрехите ма ще сменя. Ще дам му панталон. Който съм сега. Добре, сега ще извадя кремовете, с които ще го нагримирам и да. Но Митко, кажи какво е най-важното. Кажи какво е най-важното. Не знаеш какво е най-важното? Не. Ма аз за какво съм те наела в този канал? Я, връщай си ми парите и сама. Знаеш какво е най-важното? Хора, кажете му, бе. Направете го, бе. Да се абонирате, бе. Да оставите един лайк, бе. И едно шерване, бе. И един коментар, как съм го превърнала. Камбанката? Камбанката. Ето, той сам си го каза. Айде, послушайте го. Гледайте го какъв е симпатичен. Моля ви, напишете ми в коментарите какво е това. Палитра за грим. Не ми написвайте. Май ще гримирам. Ето и дезодорант. Кой парфюм предпочиташ? На Кико Милано или на Стич? Дай ще ти дам от най-ефтиния. Най-скъпия! Кико Милано ми е най-скъпя, знаеш? Дай ще ти дам от него. Не го пипай. Добре, хора, с малко се включвам. Така, хора, извадих всичко нужно за неговата трансформация. Как е, бе? И да, почваме. Хора, взимам си професионалните чипки за грим и почваме. Май ще сложим герданка, и може... Не. И ще можеш да се лакираш. Май ще правим женско такова. Ево, клетни. Клетни, бе! Много съм... Така. Сега ще го разнеса. Абе, я не ми се кръсти тук. Хора, ще ви го покажа, когато е готов. Ето го, нашето слей момиче. Гледайте го как... Махнах ефекта. Гледайте го как пляска. Ще им брайт лайка. Дай ме, че ти пусна. Хайде. Не, човек! Хора, сега ще му сложим сенки. Хора, ето. Вече нагримиран. Ето и за малко ще ме убие така, като гледам. Ма ще ми го върнеш някой път. Искаш ли? Не, ще ме караш да правя мъжки неща. Гледайте го какъв е готин. Гледайте го и някой да си го фаща. Знаете ли какво е хубава дама? Айде. И слейш наука. Се ли гавиш само? Парфюм, бе. Наври ми го в устата! Какво е? Колко струва? Подарък ми. Сигурно? Хора, той реши да е без това. Хора, вижте го. Много е готин. Кефиш ли се? Не. Абе, просто ви лъже. Той реши да се откаже. Какво? Не съм? Айде, най-добра приятелко. Сега ти кажа, сега ще му нареша косата. Ела пълна тук. Не, без да ставаш. Милечки, как те мъча. Искаш ли си с това? Не. Айде, връщам се след малко. Срецахме го и сега ще му слагаме аксесуари. Добре, сега си избери пред хората кое от двете. Кое от двете си избираш? Лилавото или това? Добре. Гледни пръсти. Хора, вижте ми пръстчета. Да, вижте, сложи си пръстенчето. Дай, сега ще сложа диадемката. Много си слей. Сега ще сложа еластик. На ръката. На ръката аз си ги слагам по принцип. Ама... Вижте колко е готин! Ма ти верно ти се превръщаш днеска в мене. Ти днеска си Никол. Аз съм тебе. Да, ти си What the fuck? Не знаех. Хора, Така ли ходи таз, бе? да, точно така си ходи. Като нормален. Не, бе! Като нормален. На жена! Дай това да ти го сложа. Само някой ме види. Миля, как те измъчвам. Горкичкият.
Хора, съжалете го в коментарите. Сега го опръскам с ето това. Също му сложим и фипка. Няма място за косата му на това, така че сега ще подредиме тук около нас и да. Така, хора, вижте, имаме нова дама в квартала. И той сега, и тя понеже не можа да устои на бомбоните. После ще се качиш толкова, на мен ще ми мръкаш на главата. Слей! Е, това ни е по-зле. Слей! Хора, сега той ще избира една от двете чанти. Е, тая много, мене много повече ми кефи. И ми е от тебе на всичкото отгоре подарък. От мен? Да. Не знам. Коя от двете? Добре, къде? Айде. Ще ви покажа какво ще му сложа в чанта. И така, хора, не ми пипай вентилатора! Вентилатор. Вентилатор ще ми трябва, аз си нося И така му сложих един маркер, една химикалка, три гланца и една дъвка. Хора, той реши да е без преобличане, защото иначе ще си тръгне. Да, айде, до след малко. Сега пълнем матраците. Excuse me, забравихте си чантата. И айде. Хора, той сега отида да взема дъвка, защото аз изядох неговата. Тя се връзвам и сега и него ще връзвам. Така, хора, сега ще го връзвам. Мяу, хайде! Все пак не трябва да ти пречи косата. Изваждам постелките и почвам. Той сега си мисли, че спим, но не, много се лъжа. Виж ми ръце. Виж ми краката в каква позиция са и виж ми ръце. Знам! Хайде. Аз не знам. Хора, сега правим мост. Хайде. 1, 2, 3, 4, 5. Мост! 1. Сега правим лицеви мост. 3. 4. Готов. Прибираме постелките и отиваме да му чистиме грима. Добре, той сега тук ме заряз да подреждам сама. След това ще си пуснем бай Иван на телевизора. Искаш ли? Да. Айде. Сега, хора, му слагаме лентата. Той се избра тази и той избра тая на мен. Хайде. Да нямаме пърхот. Айде сега почваме да си мием лицата. Поне той. Че иска да си мокри косата. Не го пипай. Първият ти скинкер. Този тук ни изхаби тук що повяната вода. Не е нормално лека. Хора, тя ми е била фейк бести. Не е вярно. Как хора изчисти го и с мицеларна вода. Оф. Като последна стъпка слагаме крем за ръце. Добре, хора, това беше видеото от нас. Чао!